И здравейте, добре дошли в Terror Games 2023. И нека да започнем с каста District 1. Тиджинатор. Добре, нека да продължим. District 2, Тиджинатор. И District 3, Тиджинатор. Кое ли ще бъде District 4? Познахте? Не познахте. Зарко БГ. District 5, Зарко БГ. District 6, Зарко БГ. District 7, Уинтън. District 8, Уинтън. District 9, Уинтън. Чакай бе, ние сме трима. Тогава кой ще получи District 10, District 11, District 12, District 10, синьо. District 11, синьо. District 12, не познахте. Корнхъб и Villager D. Да, нека продължаваме. Каста стои на подиума и Хорна започва. Тиджинатор бяга от корнокопията. Тиджинатора слайсва Уинтън с меч. Тиджинатор и Зарко БГ се бият за една раничка. Зарко БГ се предава и бяга. Синьо бяга от корнокопията и се крие. Синьо събира храна колкото се може повече и бяга. Зарко БГ убива Синьо с неговото си оръжие. Тиджинатор бяга от корнокопията. Корнхъб бяга от корнокопията заедно с Уинтън. Villager D, Уинтън, Синьо и Зарко БГ шерват всичко, което са взели. Зарко БГ взима раничка и бяга. Тиджинатора плаши Зарко БГ от корнокопията. Тиджинатор бяга от корнокопията заедно с Уинтън. Зарко БГ, Уинтън. Уинтън отива в Frozen Lake, пада и се дави. Ден 1. Тиджинатор получава храна от незнаен спонсор. Уинтън си прави базичка. Зарко БГ получава експлозив от незнаен спонсор. Синьо мисли за вкъщи. Зарко БГ отива да хънтва. Тиджинатора се камуфлажва. Villager D експлорва арената. Синьо отива да хънтва. Синьо се пробва да спи през целия ден. Уинтън и Тиджинатор си шерват ресурсите. Уинтън пада в студена река и се отбавя. Тиджинатор, Уинтън, Тиджинатор, Зарко БГ и Зарко БГ търсят за други хора. Корнхъб получава експлозив от незнаен спонсор. Тиджинатор получава чиста вода от незнаен спонсор. Зарко БГ намира Киев. Зарко БГ си прави слингшот. Four cannon shots can be heard in the distance. Уинтън District 9, Синьо District 10, Уинтън District 7 и Уинтън District 8. Нашите първа! Зарко БГ си пее песнички докато заспи. Villager D също. Зарко БГ получава фреш храна от незнаен спонсор. Тиджинатор без да иска се самоексплодира докато се пробва да вземе експлозив. Зарко БГ и Синьо се натъкват на един срещу друг и решават да се тимнат за вечерта. Те се пробва да запали огън, ама не успява. Тиджинатор, Синьо и Тиджинатор разговарят за какво ще стане в игрите сутринта. Зарко БГ опитва да си пее песички докато спи. Тиджинатора се готви храна, после си маха огъня. Уинтън получава фреш храна от незнаен спонсор. Зарко БГ си третира раните. Уинтън позволява на Тиджинатора да влезе в шелтера му. Корнхъб припада от дехидратация. Синьо получава експлозив от незнаен спонсор. Уинтън и Тиджинатор се срещат и решават да се тимнат за вечерта. Ден 2. Уинтън кара Тиджинатора да убие или Villager D, или Зарко БГ и той решава да убие Зарко БГ. Уинтън получава чиста вода от незнаен спонсор. Зарко БГ се пробва да спи през целия ден. Зарко БГ получава брадвичка от незнаен спонсор. Синьо търси за воден ресурс. Тиджинатор получава Medical Supplies от незнаен спонсор, т.е. аптечка. Синьо атакува Синьо, но Корнхъб го спасява и убива Синьо. Зарко БГ, Уинтън и Тиджинатор тракват и убиват Зарко БГ. Тиджинатор се пробва да спи през целия ден. Тиджинатор се наранява от тръни, докато се пробва да вземе плотчета. Зарко БГ си прави къщичка. Four cannon shots can be heard in the distance. Тиджинатор District 2, Зарко БГ District 6, Синьо District 11 и Зарко БГ District 5. Нека да видим живите. Значи от 24 състезателя
Само 16 са останали. 2/3 от началните 24. Нощ втора. Корнхъб, Синьо и Тиджинатор говорят за игрите сутринта. Тиджинатор Зарко БГ, Зарко БГ и Зарко БГ спът на спени. Зарко БГ пищи за помощ. Уинтън получава чиста вода от незнайен спонсор. Тиджинатор убива Уинтън с братвичка. Верно ли? Уинтън и Тиджинатора държат речички. Вилджер Ди и Синьо се срещат и решават да се стигнат за вечерта. Тиджинатор гледа към нощното небе. Ден 3. Синьо се пробва да спи през целия ден. Уинтън и Зарко БГ работят заедно за деня. Тиджинатор се чуете ли? Отива Зарко БГ. Унищожава Тиджинатора с меч. Уинтън така да преследва Зарко БГ. Зарко БГ отива да хънтва. Тиджинатор търси за Фарвуд. Синьо получава чиста вода от незнайен спонсор. Корнхъб получава сингшот. Вилджер Ди се пробва да спи през целия ден. Тиджинатор бива Тиджинатор с неговото си оръжие. Арена евент. Така, рояк пчели влизат в арената. Уинтън взима Тиджинатор и го фърля на земята. Зарко БГ бута Синьо на земята и го оставя като примамка. Синьо оцелява, Зарко БГ оцелява, Синьо и Зарко БГ няма къде да се скрият и биват ужилени до смърт, както Корнхъб и Зарко БГ. Това означава ли, че пчелите победиха No Corn November? Така, Вилджер Ди оцелява, Уинтън оцелява и Тиджинатор оцелява. Нека да видим останалите. Oh my! 9 cannon shots can be heard in the distance. Уинтън, District 9, Тиджинатор, District 1, Тиджинатор, District 3, Тиджинатор, District 3, Синьо, District 10, Синьо, District 11, Зарко БГ, District 4, Корнхъб, District 12 и Зарко БГ, District 5. Нека да видим статуса на всички. Улили! Остават ни 2, 4, 6, 7! Буквално сме в топ 7 вече. Останаха ни двама Тиджинатора, двама Зарковци, двама Уинтъни и Вилджер Ди. Нощ трета. Уинтън спася Вилджер Ди, Зарко БГ и Тиджинатор от огъня си. Зарко получава експлозив от незнайен спонсор. Тиджинатор и Уинтън се сблъскват и решават да се тимат за вечерта. Ден 4. Значи корнокопията вече има нова храна, нови оръжия, като цяло нови неща от семействата. Уинтън умира от инфекция. В топ 6. Зарко БГ и Тиджинатор се бият за месо. Тиджинатора се предава и бяга. Вилджер Ди решава да не отива на феста. Уинтън решава също да не отива на феста. И Тиджинатор удра главата на Зарко БГ с бустоган. Това със сигурност ще е лудо. Така, ден 4. Тиджинатора краде от Тиджинатора докато не гледа. Вилджер Ди намира рекичка. Тиджинатор получава Medical Supplies от незнайен спонсор. Уинтън получава Medical Supplies от незнайен спонсор. 2 cannon shots can be heard in the distance. Уинтън, District 8 и Зарко БГ District 4. Нека видим статуса на всички. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, топ 5 сме. Остават ни двама Тиджинатора, един Зарко БГ, един Уинтън и един Вилджер Ди. Тиджинатор и Зарко БГ говорят за още живите играчи. Тиджинатора гледа към нощното небе. Вилджер Ди обезнаводняване припада. Уинтън мисли за вкъщи. Уинтън преследва Тиджинатор, Зарко БГ намира река. Вилджер Ди си прави слингшот, като усур. Тиджинатор вижда смог в дистанцията, т.е. нали, пуши дистанцията, но решава да не поглежда. Така, няма убийства този път. Нощ пета, почти седмица. Тиджинатор и Вилджер Ди тракват и убиват Зарко БГ. И Уинтън, без да иска, се самоексплодира, докато се пробва да оправи един ландмайн. Тиджинатор сетва експлозив и убива Тиджинатор и Вилджер Ди не може да продължи и решава да се самоубие. О, не! Това означава The winner is Tиджинатор from District 2.